върнем кофта само. Опа. Ох! Я, мирише ли ти на Шанел? Да, 100%. Това им върт ли е? Не, Това видео ли е? не. А какво е? Без видео си е. Снимки продължителни. Сянки. Я влезте пак в кофата, моля ви се. Сега. Помни хрона да ги снимам на Ние клипче, никога не баси се май. повтариме, нали така, Елена? Да, следващия път трябва в контейнер. Или направо Може бокоджи. А да. това не е Има и други, може да пробвате и в тях. коктейлер. Коктейлер. Ей, в жълти не сме били! Я тичай. Аре, нещо ли? Аре, Искам да те видя, знаеш как? Тичаш и се вбъркаш така като... Скъпа, Близния. Как само ако... Симулация трябва Ей, да. 96 година. Като от 10 метра и така съм долу главата и... Айде горе. Излагаме се на улицата. I wear my glove. Съм се...